Кто варелкус? Тебе медпакет, возьми. Добре, Даре, това трябва да се научим да го правим, врата, да дават ордър към някоя точка, защото много бързо се взимат пърковете. Готов выполнять приказ. А знаете ли, че нашата армия има един от най-големите резерви? И сега ще изпълне, да. И ал бих, добре, ти го взе, брат. Даре. Даркшинг, брат. Фишер. What the fuck? Вот вам ваши медицины. Кунти каравар. Привет. О, боже. Чай, аз се отпускам. Аз съм с Даркшинг, брат. Да. Вот, ваши медицины. Уоу! Ще взема Айк. Даре, брат, я съм с Айка. Е, изпълни елитния си смок план, брат, тук. Вот медпакет, возьми! Два санте. Отидат към Адаре. Лакама. Те ще се оправят тук. Не, сина. Аз съм на. В този момент ще им влезат гръб, брат. Фишер. Хабиби, тук ли си? Омага, трети! Гей, брат, как ги взима това? Брат, Айка може би ще... Може би Battlefield ще е игра. Battlefield 4 ще бъде игра.
която ще бъде много ситуейшнъл оръжието според картата, брат. Това никой не ме дигне. Къв, виждам го, виждам го. Исаки топалар. Аз ще гледам от цекъм, бе. Да, да, те мити идиоти. Добре. Идва ца от детектори, от пищелките ще идва. Да. Отивам, да, точно тук съм. Даре мръснишката позиция свърши голям работа. Един скача долу, един скача долу. Диги, аз не виждах, аз не знах, че има на тебе. Има ли още там? Не. А не, има. Взех го. Вот тебе медпакет! Чакай са, чакай, чакай. Добре, ОМГ! Ти, ти от ли си има? Има един от тия към Б. Еми от тялките. Аз ще лям. Брат, а на ловах ня. А, върнах ти го сега, що. Към цета. Аха. Добре, чакай, аз ти имам, аз ти имам от кухнята. Не от кухнята ми, от другата. Замиги, двама са, двама са. Не гледат към тея. Помни, Исаки, пара, какво знаеш. Добре, супер. Еш, брат, то... Сега
искам ти кажа, брат, че то сервер аз нямам хитрек, брат. И знаеш, че не се оплаквам принципно, но... Кой имаме дар? Ти съмнял ли се, брат? Не, ма няма никой, в смисъл. Вот тебе, медпакет! Да. Двама са... Още един игра! Фраг не си ти, брат.